Здравейте, казвам се Галина Янева, на 19 съм и съм си от Варна. Какво правиш днес тук в двора на Летния театър? Дошла съм да покажа своя талант и евентуално да успея да стигна до тази прекрасна сцена и да пея пред нашата прекрасна публика във Варна. Здравей! Здравей! Как се казваш? Галина Янева. Какво си ни подготвила за днес? Подготвила съм ви 3 песни. Избери си една. Искам вие да изберете. Добре, дай ни трите опции. Амалипе на Софи Маринова в модернизиран вариант, I'm So Excited и Lose Control на Teddy Swims. И ти искаш да изпееш Совка, нали така? Хайде да я чуем тази Совка. Благодаря ви. Щом това изпя, То няма. тези сутрин ти е само за играчка.